Състоянието на жената, която пострада вчера в катастрофата край Хитрино, остава тежко. Тя е на апаратно дишане, като предстои да й бъде направен контролен скенер, за да се проследи черепно-мозъчната травма. Жената, която беше оперирана вчера, е с счупена ключица, гръден кош и две ребра. 19-годишното момиче, което е било зад волана, и другите две пътнички с натъртвания, охлузвания и порезни рани. Припомняме, че водачът на лек автомобил BMW е предприела изпреварване на 4 тежкотоварни автомобила. При него младата жена зад волана се е ударила в задницата на един от тежкотоварните автомобили. И двамата шофьори са правоспособни, тествани са за алкохол, наличие не е установено. Двадесет и тригодишен жител на село Пет Могили се заби в дърво при бягство от полицейска проверка, съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. Инцидентът е станал малко след 3 часа и 30 минути на 14 ноември на улица Леко Константинов, когато екип на пътната полиция подал сигнал с стоп-палка на шофьора на лек автомобил. Той не спрял и продължил движението си, при което е бил последван от полицейските служители. На улица Марица загубил контрол над автомобила и се ударил в дърво. Шофьорът е тестван за алкохол, дрегерът е отчел 1,13 промила в издишания въздух. Единайсет тежки катастрофи с 12 ранени по пътищата в Шуменски регион. Черната статистика на полицията за миналия месец включва 104 пътно-транспортни происшествия. Добрата новина е, че през октомври няма загинали водачи, пътници и пешеходци. Общо 4295 нарушения на пътя са засечени от полицейски екипи в областта, като 1257 са за превишена скорост. Само днес преди обяд мобилна камера в Каспичан е запечатала 333 автомобила, превишили максимално разрешените 50 км в час. 7 водачи са преминали през периметъра на мобилната камера с повече от 50 км в час над ограничението и ще бъдат лишени от правото да управляват. За неправилно паркиране и спиране през миналия месец са санкционирани 558 водачи. 15 са засечените зад волана след употреба на алкохол над 1,2 промила. Установени са и 35 неправоспособни шофьори. Временно са отнети свидетелствата за управление на 112 водачи, сочат данните на областната дирекция на МВР. На 100 изпълнението на плана от данъци и такса битови отпадъци към края на месец октомври. При годишен план 17 милиона и 60 хиляди лева за 10-те месеца на годината в местната хазна са поступили 14 милиона 385 хиляди лева, сочи отчетът на община Шумен. С най-голям дял са приходите от такса битови отпадъци 5 милиона 722 хиляди лева, което е 88% от планираното. Изпълнението на годишния план от налога върху недвижимите имоти е на 73% и е в размер на 2 милиона 705 хиляди лева. Постъпленията от данъка върху превозните средства са 3 милиона 695 хиляди лева или 95% от предвиденото. Останалите приходи са от данъка върху придобиване на имущество, подарение и възмезден начин, патентен и туристически данък. Запазва се тенденцията към по-добра събираемост на данъчните задължения. Очакванията на администрацията са, че през последните два месеца ще се издължат всички данъкоплатци, които изчакват последните възможности за плащане и планираните постъпления. Ще се реализират до края на тази година. Балет за двама е специалното предложение на драматично-кукления театър Васил Друмев за нощта на театрите, която тази година ще се проведе на 16 ноември. Срещата с най-малките приятели на театралното изкуство е в 11 часа в зала Патиланчо. Ще бъде представен спектакъла «Нови книжки и сладкодумки». От 19 часа вечерта предложението за възрастни е спектакълът «Кафетови господин министър» от Хорея Габрея. Тази година кампанията е с послание «Ти променеш играта, играта променя теб» и е вдъхновена от взаимната промяна, която се случва на зрителите и на изкуството. Тази година нощта на театрите ще се проведе едновременно в 11 европейски държави.
Между 17 и 18% ще нараснат работните заплати на педагогическите специалности в образователната система от 1 януари 2020 година. Това е записано в анекса към колективния трудов договор. Според документа, учителите ще получават не по-малко от 1085 лева основна заплата. Минималните възнаграждения на старшите учители ще достигнат 1120 лева, а на главните учители 1176. Идеята е да се стимулират млади хора да постъпват на работа в училище. Други положителни неща са предвидените средства за квалификация и обучение, които да бъдат вече 50% от предвидените средства да са за такива обучения. Целта на обученията е учителите да се развиват, да са полезни на децата и по този начин да се търси по-добро и качествено образование. Учителите според мен трябва да са доволни от това, което се случва. Нашата обратна връзка от тях към настоящия момент е, че положително се възприема тая политика в образованието по принцип. За да бъдат увеличени заплатите на учителите, в бюджета за следващата година са заложени 360 милиона лева повече. Над 50 декара Нова гора ще бъде залесена през следващата седмица в Държавно горско стопанство Преслав, съобщи директорът на стопанството инженер Живко Алексиев. За целта служителите на териториалното поделение са събрали 700 кг жълъди от дървесните видове цер и космат дъб. Залесяването ще бъде между селата Ловец и Сушина, където преди две години изгоря Боровата гора, създадена от лесовъдите на стопанството. Желание да участват в залесителната кампания на преславското стопанство са заявили служителите на РИОС Шумен. През следващата седмица от голяма банка ще дарят 1000 фиданки от видовете космат дъб и липа на стопанството. Банкери и застрахователи в Североизточен регион и деца от Велики Преслав и Шумен ще залесят заедно дръвчетата, които са произведени в разсадника край село Салманово. Още 300 фиданки от разсадника на Държавно горско стопанство ще отидат в Нова гора, в град Силистра, край река Дунав. Православната църква почита паметта на свети Филип, който е един от 12-те апостоли на Христос. Още от малък той изучавал свещеното писание и след възкръсването на Христос тръгнал да проповядва Божието слово в земите на Сирия и Мала Азия, заедно с сестра си Мириам и апостол Вартоломей. В град Иерапол езичниците ги заловили и ги изправили пред съда с обвинение в магиосничество. Когато мъчителите им понечили да съблекат дрехите им, девицата Мириам се превърнала в огнен пламък. Когато апостолите били разпънати на кръст, последвало страшно земетресение, което разтърсило града. На мястото, на което е била пролята кръвта на Филип Апостол, пък израсла лозница, като знак на вечното блаженство на светеца, загинал за своя небесен учител. На днешния ден имен ден празнуват Филип, Филипа, Филю и Филка. Честит празник от екипа на телевизия Шумен.